Сега ми се иска да разкажете за софтуера, който използвате и как с него успявате да регулирате климата, така че той да е така регулиран, за да получавате възможно най-добри резултати. Кои са основните стъпки, които следвате в това отношение? Имахме, може би, късмет да го кажем, да се свържеме с българска стартираща компания, която прие много при сърце тази задача, която не е никак лесна. Сега има естествено и други компании в бранша, израелски и така нататък, холандски, но българска компания прие много при сърце тази задача. В случая какво постигнахме ние? Автоматично поливане, автоматично проветряване на оранжериите, общо цялостен климатичен контрол. Като в, може би е хубаво да кажем, тук имаме 13 тунелни оранжерии, които са разделени на 5 сектора, в зависимост от културите, които гледаме в тях. В тези 5 сектора имаме всеки сектор климатичен контрол, отчитане на температурите, т.е. автоматично проветряване, когато е необходимо, съгласно културата, която се отглежда. И всичко това нещо се управлява с приложение през телефона, изключително лесно, т.е. не е необходимо да си на място, да видиш дали се полива, дали не се полива. Всичко е автоматизирано и също така имаме и замъглителна система, която също е автоматична за когато температурите са много високи или пък трябва да постигнем определена влажност, се използва, се задейства. И така наречената умна ферма, нали? Това създадахме. Да, наистина в миналото ни беше много трудно с поливането, да не преполееме, т.е. тук всичко се дозира в правилните пропорции, спрямо културата, която се отглежда. Беше много трудно, в някои случаи преполивахме, в някои случаи недостатъчно поливахме, така че един подобен софтуер е добра инвестиция. Един подобен софтуер е чудесна инвестиция и така призовавам хората да потърсят и да намерят такъв тип оптимизиране на производствения процес, защото то е важно и за обема на продукция, която ще се очаква. Кажете, подобна инвестиция в такива технологии рентабилна ли е? Каква е цената горе-долу и намалява ли тя с времето? Инвестицията не е малка, но би трябвало да се гледа възвръщаемостта. Тоест, когато една инвестиция се възвърне за 3, 4 или 5 години, т.е. тя е рентабилна по всякакъв начин. Така че, да, инвестицията е наистина добра. Тя може да спести много човешки грешки, да повиши добивите. Така че в този смисъл е добре всеки, който може да се възползва от такава инвестиция, да се възползва. Как варират цените на подобни софтуери? В случая ние имаме включен не само софтуера, имаме клапани, имаме доста инсталации и управляваме нашата инвестиция общо е като, да го кажем, за 5 шедови оранжерии по 10 декара. Ние управляваме много малки оранжерии с отделни управления, отделни контролери. В нашия случай инвестицията е около 15 000 лева. Само за софтуера. А цялата оранжерия, която е на около 3 декара? Цялата оранжерия инвестицията е над 200 000 лева с включени вътре капкови, както си е по проект. В проектите имаме електрическо захранване до всяка оранжерия, шахти във всяка оранжерия с захранващи маркучи за напояване, за мъглуване, за растителна защита. Така че включително в нашия случай имаме и подпорни стени, тъй като терена ни не е равен. В част конструктивна имаме доста бетон, който е излят отстрани, за да можем да терасираме. Друго нещо любопитно, което искам да ви помоля е да покажете как работите с софтуера. Казахте, че е лесно и че става през мобилния телефон. Може да ни покажете? Това е софтуерното приложение, чрез което можем да управляваме през телефона си оранжериите. Могат да се управляват проветрителите, може да се управлява
капковото напояване, замъглителната система. Като нашите оранжерии са разделени на няколко групи, на 5 групи, в момента сме в група оранжерии 4. Това е основното меню. Ако решиме, в случая отваряме, прожекторите в момента са на 100% отворени, почваме да ги затваряме и се вижда как прожекторите започват да се затварят. Естествено в момента е много топло, няма нужда да ги затваряме, по-скоро трябва да са изцяло отворени. Когато влезем в определена група оранжерии, имаме програми, чрез които можем да поливаме. В случая ние сме направили програма за група оранжерии 5, която може да се поливаме с извлек от коприва и полезни бактерии. Само натискаме play и започваме да поливаме, като програмата редува всяка оранжерия по 40 минути. Започва, стартира напояването. След като е стартирало напояването, 5 минути след това започва и вкарването на извлека от коприва и полезните бактерии, които подхранват всъщност растенията.